Шажен се хватка се лези за Камелия Тончева. Шанс за Камелия да стигне до медала. В нейните ръце се възползва. Шансовете за медалната на пространство. Катка за третото място на Родиан Хомейко. Следващата схватка за трето място. Следва финалната схватка, категория 83 кг.
Наблюдаваме схватките в категория до 92 кг. Първата среща, българин Румен Илиев, ще срещне един изключително успешен състезател от Русия, Батий Ралтиев, който е многократен европейски стоен шампион. Румен ще се опита да поднесе изненада, защото все пак постижимата двамата не са съизмерими. Но Румен е състезател, който има хъс и желание за победа, така че всичко е възможно. Ако има шанс, може да победи. Въпреки че всичко на страната на общината. Румен се опита психически да влияе на противника. Който, както казах, е доста класен, може би от най-опитните, като цяло на състезанието. Което се видя от срещата. Апелационно победи. Норвегия ли? Норвегия, да. Норвегия. Норвегия има тук. Да. Норвегия срещу Унгария, мисля, че другия сумис. Победа за норвежица. Голямо нетърпение очаквам по-големите категории. Мислят? При мъжете. Една-две категории ще... Да. Задоволиме на описите. Също за нас обикновените зрители, които не сме вътре в спорта, сума толкова.
А може би това е по-големите категории доближават до това, което ние сме гледали. Общите представи за сумо. Общите представи за сумо, да. Абсолютно е точно така. Но и тук срещата не по-малко атрактивни. Не, много са интересни срещи. Абсолютно са прав. Ще среща, която според мен ще има сериозен сблъсък на така наречени мощни атлети. И повечето са когато стандартите са, както много път споменах вече, типично силови състезатели. Когато се борят между си, има доста интересни схватки. Техника, да, удари. Накрая завъртне, хвърляне, удари, да. Интересно. Нашия създател Николай Николов след това ще създава с унгарите, така че ще е интересно. А Николай Николов участва тук сега? Да, той първият кръг почива, жребе така и стегнен, че първият кръг почива. Да му пожелаем успех и да кажем на зрителите, Николай Николов е колегата коментатор, да. Който два дни е тук. Два дни помага на заедно нас. С теб и с мен, да. Зрителите да разберат малко повече за сумата. Да. Страхотно изненада за всички, които се гледат суми. Руският създател загуби, какво значи от този норвежец. Той е много по-титулования създател, световен шампион, европейски шампион. Лечи се, виж, опит се. Но пък норвежецът показа дух, се среща. Единственият възможен начин, по който можеш да вземе. Ето, Руснак е атакува, всичко държи под контрол. Но, леко докосваме Дохиото. На Дохиото и всичко приключва с това европейско. Защото неговата цел сигурно е първото място, всичко друго ще е загуба. А с една загуба вече няма как да стане първо. Не, може да стане да само трети. Само трети, да. За него това е сигурно голяма загуба. Да. Но това е лошо за Румен, тъй като няма да може да го изведе в последващите схватки. Но да се надяваме да е добре за Ники, че един от големите фаворити отпадна от борбата. Точно така. Борбата. Коя е категорията? Това е категория 92 кг. 92. След това ще има категория 80 кг при жените. Така? Където имаме доста надежди. Мария Оряшкова. След това 100 кг при мъжете. Така по-леко-леко се качат категориите. Ще стане повече като сума. Много интересно. Много интересно. Ако видя... А ти като професионалист, харесват ли тези срещи? На мен е специално много. Абсолютно. Качеството и стреса наблюдават и силите вече са доста изравнени, както виж. Това пред няколко години Норвегия да надвие Руснак, който се тоя шампион, беше като вид. Сега виждаш, като панал му кръка, изправил го и украинци оттам успява да вземе среща, което значи, че той е супер подготвен състезател.
И отново игра на нерви. Вече... Абсолютно, че стана традиция. Което отваря работа на съдиите. Да видя, моя син Мартин тренира джудо, беше на състезание по джудо, след това дойдохме тук в залата. Той също беше много впечатлен от срещите. Да, интересно е. Спорът е интересно като цяло. Според мен нещо, което най-много привлича хората е простите правила, които са лесно за разбиране. Тук възможността съдията се меши в решаването на схватката е минимална. Тук няма точки, няма оценки, няма наказания. Това е субективен фактор, който е получава много. Точно. Съдиите са 5, така че един съдия не може да обърне една среща. Ти виждаш, че сега е вече излиза Николай. А сега лично аз съм много пристрастен на тази среща, защото с него изкарах тук 2 дена заедно. Както с теб, че предполагам, че сте приятели с него. Абсолютно, и колеги. Айде да пожелая успех. Противника откъде е? От Унгария. Унгария. Не е лош състезател. Силна школа. Силна школа, не е лош състезател, но Николай също доста. По-нисък е като размер, може би ще се опита да влиза. 100% се опита да блъска, да го изправи, за да му влезе, да го хване за нещо. Но Николай е достатъчно опитен да се излезе от ситуацията, стига да. Като цяло мисля, че Николай би трябвало да победи, ако нещо не обърка сам. Като цяло той е спокоен и обигран състезател. Вижте се, че е спокоен много, да. Не прави много грешки, трудно прави грешки. Хайде, Ники, да го подкрепим ли? Стискаме палци всички. Стискаме палци, да. Как се струва това начало? Тук е 50 на 50 в момента. Еднакво захвачен? Да. Но това е горе-долу негови удобен стил на борба на Николай, така че както виждаш, абсолютно безапелационно. Браво! Браво! Това е негови стил. Много спокоен, дори след спокоен. Да, уверен в това, което прави. Уверен, да. Браво, аплодисменти. Освен за коментатор, става и за сумис. Да. Сега никой отива на полуфинал, така че ще скаме палци. Страхотна среща. За украинеца. Сега в полуфинал схватка за Николай Николов в България.
срещу представител на Русия. Съперенка е доста добър. Ще бъде трудна схватка, се надяваме сме победители. Браво на Николай! Николай е на финал. Страхотно. На финал, да. На вида финала. Да. И Руснака, да. Браво, Коло! Знае ли се с кой ще играе на финал или все още не? Секунда ще кажа. Мисля, че знам. Ама погледна списъка. С украинец на финал. Русанов. Русанов. На него не му се печели даже. Толкова разочарован. Много
точно го каза на него и не му са печели да ги да. То видиш физиономията, той е отчаян. Да. The winner is 40, Mattia, Italy. Altiev battle Russia, Vodegrafal, Poland. И да ви представя новия събеседник, който седна тук до мен, Евгений Василев. Здравей, Гена. Добър ден. Евгений, с две думи да ти направя промо за зрителите да знаят. Е най-добрият кътмен на територията на България. И не само тук, може би. И докато гледаме и срещите с две-три думи, ще помоля да разкажеш какво е кътмен, каква е ролята на кътмена, защото много малко хора в България знаят какво правят кътмените и защо. Вашата част е, според мен, дава много голям шанс за победа на всеки боец. Бокс, кикбокс, ММА. И да не забравяме за какво сме. Тук е да коментираме и срещите, нали? Ами, професията кътмен е много малко известна в България. Отскоро навлиза в бойните спортове. Кътмен е човек, който се грижи за здравето на състезателите по време на боксовите мачове, на ММА мачовете, на кикбокса. Той се грижи за аркадите на състезателите, третира аркадите по време на мачовете, подготвя им ръцете, подготвя тялото. С две думи, грижи се за здравето на състезателите. В сумото използват ли са кътмени? Или може би в професионалното сумо, което е в Япония, което говорихме с нашите седмици? Ами, може би в професионалното сумо. Тук в аматьорския му вариант не, няма кътмени. А какво мислиш ти за нивото на срещи състезатели? Ти си доказан в джудо, в самбо, в всички бойни спортове си и треньор. Ами, нивото е доста, доста високо, защото като гледам схватките, как протичат и каква е конкуренцията, този спорт може би до няколко години ще се развие и ще има още по-голяма популярност. Унгарица, да ли колко хитро го се изигра мача? Тактически всичко е, тактически много добре проведе срещата. Ето се залъгващо движение. И все пак за нас всички чакаме финала на тая категория. Ники Николов достигна до финала. Най-добрият руснак, както разбрахме от Тицо преди малко, отпадна, което е голям плюс за нашия. Да се надяваме, че това ще бъде първият медал при мъжете на Европейското първенство по сумо. И както каза и ти, като наблюдавам, изобщо не е лесно да се докопа човек до европейски златен медал при мъже или жени. Не, просто конкуренцията е от година на година става все по-голяма. Спортът набира много голяма популярност. Ние го знаем в професионалния му вид, който се провежда в Япония. Знаем турнирите, че продължителността е няколко дни, но просто от няколко години насам започват да участват все повече състезатели по джудо, по самбо, по борба и даже някои държави си имат вече отбори само по сумо, които изцяло се подготвят само за сумо. Евгений, искам да те попитам, докато чакаме Ники Николов, видим коя среща ще бъде за финала. Разкажи на зрителите за твоята професия кътмен, с кои хора си работил. Ти си работил с доста известни личности, доколкото знаем в Лас Вегас си бил, учил се с от най-добрите в света. Може би най-известните личности са ми братята Тервел и Кобрат Пулеви, Благой Иванов, Росен и Румен Димитрови, и редица други състезатели. Работя с националния отбор по аматьорски бокс. Общо взето с почти всички видове спортове. Бойни работа. С Антон Петров, световният шампион по муай-тай. Муай-тай, да. С много хора. Много състезатели.
повечето състезатели не знаеха до какво е кът мен. Те мислеха, че кът мен е в техен... в тяхна тежест, в техен ущър. Но с течение на времето разбраха, че той е в тяхна помощ и все повече треньори и състезатели започват да ме търсят, да искат моята помощ. Аз лично съм те наблюдавал на много турнири. Ние се засичаме на всяко състезание с теб. И съм абсолютно сигурен, че един състезател и треньор, които са ползвали веднъж твоите услуги, със сигурност ще продължат пак. Ето на последната вечер, когато беше професионалния бокс в София, треньорът се върши неговата работа, дава се инструкциите, в същото време ти обработваш раните на състезателя, подготвяш го за следващия рунд, възстановяваш доколкото можеш физическото му състояние, нали така? Да. Предварително ти се занимаваш с навиването на бинтовете, което е една много важна част. Трябва да се грижа за ръцете на даден състезател. Дали ще бъде бокс или кикбокс или ММА, това няма значение. Важното е ръцете да са му подготвени за срещата. Като преди да се сложат бандажните бинтове, се прави масаж на ръцете, маже се с няколко вида лосиони, да му омеква кожата, да не се получават мазоли. И така, не е толкова просто, колкото изглежда отстрани. Не, то изобщо не е просто, това е цяла наука. Просто тя е непозната за тук, за... освен за обикновените зрители, за повечето и треньори също, да. Казваш състезатели, и те дори не знаят какво точно върши от мене. Че, а той всъщност кът мене е в адски голяма помощ, бих казал, и на треньора, и на състезателя. Точно така. За да може треньора по време на среща той да се мисли само за стратегията, която е... А кът мене да се грижи за здравето на неговия състезател. Точно, да. Кът мене е, може би, най-важният човек във ъгъла и най-невидимия. Той по такъв начин трябва да си върши работата, че да не пречи на треньорския щаб, но в същото време да си върши перфектно работата, защото един добър кът мен може да спаси цял матч, някоя аркада, която е много голяма, има силно кръвотечение, ако наистина е добър и знае какво прави, може да спре кръвта и да се продължи матч. Защото не един и много случаи има, когато кът мене не си върши добре работата, не може да спре кървенето, дали ще е на носа, да, или от някоя аркада, и лекара на срещата казва, че състезател не мога да продължи и си гърби. Какво мислиш за тази среща, която върви? Виж колко равностойна среща с доста динамична за сега. Ами, срещата е равностойна. Когато състезателите са подготвени и никой не иска да рискува, никой не тръгва насляпо в атака. Изчаква. Добрият състезател чака удобния момент, за да победи. А тук и правилата са много специфични. Тук е едно докосване до дохилото с ръка, да, или с различна част от ръка. Три опорни точки. Да. И може да се загуби срещата. Появили са трета точка, край. Да. Ето това, добрия, да, състезател принуждава другия да допусне грешка. И спортсменска. Много спортсменска, да. Постъпка. Здравействане и прегръдка. Всеки един боен спорт не учи на агресия, учи на дисциплина и уважение на противника. Браво. И дойде време, може би, за най-интересната среща и най-чакваната от нас, да видим дали ще е тя. Финалната среща в категория 90 кг, мисля, че беше. Ники Николов от България срещу представителя на Украина. Да пожелаем успех на нашия състезател Ники. Много спокойно игра първите две срещи. Много спокойно. Да. Уверен е в себе си, знае какво прави. Да видим дали ще има... Опитен състезател. Игра на нерви тук в началото. С четвъртия мрука на земята. Това е част от тактиката на състезателите. Да предизвикат, да провокират противника. Забележи само движението на Ники. Колко е спокоен, колко е уверен в себе си.
Е, да му пожелаваме късмет. Късмет също да. Е много нужен. И да няма травми, още по-важно. И да няма травми, да, точно. Сега, както вече обяснихме, трябва двамата състезатели да сложат и двете ръце долу. Когато има четири ръце на дохилото, тогава срещата може да започне. Точно така. Няколко пъти наблюдавахме днеска наказание по определен брой секунди. Не знам, 10 или 20 колко бяха, като няма... Западно и умръцко. Да, ето, украинец се сложи едната ръка. Съдята ще ги извика в момента, на двамата може би по едно предупреждение. Да. Както обясни, преди малко имат право на три пъти и след това да дисквалифицират и двамата. Точно така. Нашия състезател доста направи хубав захват. Оп. Браво! Браво! Новият европейски шампион. Добре се защити на това. Браво! Първа европейска титла за България. За България, да. Вики Николов, България. Заслужена победа на нашия състезател. Да, да, да. Тактически много правилно си изигра срещата. Много спокоен, много уверен в себе си. И голяма радост за всички. Да. Категориите стават все по-големи, все повече се доближават до това, както говорих, до което ние всички сме виждали от сумата. Професионалната сума, което гледаме. А друго интересно, да попитам за твоята професия за кътмен. Наблюдавал съм те на състезание с един куфар, който е пълен като медицинска лаборатория. Да, точно така. Тоест, ти си половин лекар, според мен, да можеш да обработваш рани, да ги затваряш по най-бързия начин, да знаеш кое как е, защото аз съм виждал, има много разкъсвания, които не е... Както ти го обясни, прорез. Но, примерно, цялата буза раздрава и вежда най-често. Да, има аркади, които приличат повече на разкъсни рани, отколкото на разрези. Те много по-трудно се обработват и са по-трудни за работа, отколкото, примерно, кръвотечение от носа или малка аркада от скулата. Най-тежките аркади са на скулите и на веждите. Защото на веждите, на клепачите, там няма мускул. И много силно кървене се получава. И всъщност ти буквално за 40 секунди трябва да го спреш, за да е готов бойца за следващия, за следващия рунд, да. И да си оставиш 5 секунди или 10, в който да го намажеш още. Точно така. Според мен специалист като теб трябва да работи и с чужди отбори и състезатели професионални, защото твоето ниво е, както казахме за зрители, че се учил в Лас Вегас от най-добрите. Точно така. Сега започна категория 80 кг, мисля, че беше при жените. Изчакваме някой от националния отбор по сумо да дойде при нас, за да ни каже кои са фаворитите и какви очаквания имаме
Но това, което виждам, това мисля, че е Мария Оряшкова, да? Да, това е Мария Оряшкова, която Оряшкова, е състезателка по самбо. Тя е 4-кратна световна шампионка и 8-кратна европейска шампионка по самбо. А ти имаш ли идея тя от колко време се състезава в сумо? Ами мисля, че от 3 години или от 4, ако не бъркам. Защото тя, както каза, тя е доказана най-добърто български самбиски. Да. Много четири. Това другото момиче, забравих името, но тя много достойно се представя в члена на сумо. Значи, да, млада състезателка. Ето сега я виза Мария Оряшкова.